Здравейте с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега ще се спра на темата Рали Дакар. Да, то отмина през януари месец, но все пак въпросът, който повдига Данислав Михайлов, е интересен. Какви бяха причините състезанието да се премести от Африка, за да отиде в Южна Америка? Може ли да направим и ние някакво подобно трасе във формата на Осмица, София, Пловдив, Фрусе и така нататък? Първо за историята на Дакар. Знаете, че тази надпревара възниква в края на 70-те години, там Тири Сабен и така нататък. Едни френски ентусиасти, които направиха състезанието по подобие на едни преходи от началото на 20 век от Париж до Кейптаун. И надпреварата наистина преминаваше през територията основно на страните в Северна и в Централна Африка, но заради политическите събития там, най-вече заради изключително голямата опасност от постоянни нападения, които се изслучваха върху част от участниците в надпреварата, заради битката с различни формирования, военни формирования буквално в част от тези държави, състезанието трябваше да бъде преместено, отиде в Южна Америка. Сега и в Южна Америка организацията е доста сложна, домакинството на отделните страни съвсем не е ефтино и в крайна сметка състезанието трябваше да бъде доста по-различно като формат, отколкото това, което беше в Африка, но според мен и в един и в другия вариант идеята за това да се направи едно супер рали се запазва, състезанието е интересно. Просто обаче е толкова тежко и голямо и с този така допълнителен логистичен проблем с прехвърлянето на всичко в Южна Америка, нещата се оскъпиха и затова в някаква степен пък и заради времето, разликата във времето, една немалка част от големите компании се поизтеглиха малко от участие в надпреварата. Що се отнася до това дали ние можем да направим нещо подобно, естествено винаги по подобна организация в една страна мисля, че трябва да бъде свързана с някакви международни компании, с организирането на пристигането на страшно много техника и тя да има някакъв голям интерес. Някакъв голям интерес от страна на медиите и изобщо на световната общественост към някакво преминаване на подобен тип състезание в точно определен маршрут. Мисля, че България, колкото и да е интересна, и като терен, и като логистика, по-лесно да се стига до нас, едва ли би могла да бъде подобен притегателен център, поне за сега. Но иначе пък ние да направим някакво мега състезание, това е вече ли съвсем друга тема. Офроуда по принцип става все по-популярен в България. Аз мисля, че може би е въпрос на време дори да се организира нещо такова, да стане интересно, да бъде пак с такива мега етапи и да се наблюдава от страшно много хора. Но по-скоро бъдещето на Дакар ще бъде в някакво разширяване на територията още в Южна Америка, поне за сега, в някакво по-близко бъдеще. Едва ли ще има някаква, кой знае, каква промяна в ситуацията в Африка. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.